Изложбата включва живописни творби и рисунки, които днес вече са притежание както на галериите в Стара Загора и Русе, така и на частни колекционери. Марио Жеков е известен най-вече като художник-маринист. Именно по този повод в неговите произведения основен мотив е морето. Но много пътувал Цариград, Дубровник, стари български градове и правил скици. И тази изложба уникална, защото той как бы предоставя такава скрита работа на художника. Това ни дават възможност да го възприемем като в цялата пълнота, това, което по-често скрито от нас. Знанията за своето творчество получил в Париж. Предлагали са му френско подънство, но тъй като той бил патриот, категорично отказал и се върнал в България. Преминала през Сливен, София и Плевен, Русе е последният град, в който изложбата на известния художник ще гостува до края на месец август.